и снимам на моя канал Мистер Ям 38. То, нали ви казвам, че този канал ето канал е най-добри за всички добри хора. Но Мистер Ям съм се едва малко по-недобри, но пак е за добри. Да, гледайте нашите канали на Макси и на вас ви излиза, вие надолу излиза. Отивате и на вас ви е такова червено и пише абониране. И вие там трябва да натиснете. И трябва да бъде сиво и да пише вие сте абонирани. Но добре, напишете коментари, поставете палчета, гледайте ги. Аз и Макси ви обичаме. Неговия канал се казва Greenmaster BG. Моя канал Мистер Ян 72 и Мистер Ян 38 BG. Той затвори, сега говорих с него, но той затвори, че не е написал домашната за утре. И ние се учим в един клас. И утре ще се видим с него. На това видео беше всичко. Бях аз. На това вече всичко. На всички. Чао!